Сега към тема, която засяга всички ни. Решиха депутатите, ако бъдете засечени без винетка, да ви уведомят в 3-дневен срок. Като човек, който си купува винетен стикер онлайн и получавам потвърждението и самата винетка по имейла, предполагам, че ще бъда уведомен на същия този имейл, ако това се случи. Друг важен казус също намира... Ще видим какво е решение обаче. Глобата да е максимално 3 пъти. 3 по 300 лева да могат да ви глобят в рамките на една година. Защото драмата с Пролеша, знаете добре. В закона за пътищата е записано с тая промяна. Това 3 пъти по 300 лева, т.е. максимум 900 лева, да може да се прилага с задна дата. От 1 януари 2019. Да видим как реагират, как коментират, дали ги устройва жителите на софийските села, които без да знаят бяха натрупали някои от тях за стотици хиляди. 100 хиляди лева една жена има глоби. Но така или иначе случаите са много. Румен Бахов отново е там с тях, за да разберем как коментират тези пресни промени. Добро утро! Добро утро! Добро утро, Мира Вики, здравейте! Традиционните ни сутрешни срещи с 17-те жители на Пролеша, които станаха причина за подобни поправки в българското законодателство, от които се облагодетелстват всички български шофьори. Но само да кажа добро утро на Диана Русинова. Здравейте, госпожо Русинова. Добро утро, господин Бахов. Имаме огромна молба към... Кмета на община Божурище, намираме се на място, на което има черен лед. Няколко пъти автобусите на градския транспорт едва спряха. Ще го замолим да бъде така добър да дойде да си опесъчи тук, да си почисти пътя, преди да станало някое тежко ПТП. Ако е възможно, най-любезно молим общинската администрация на Божурище, ако е възможно. Ако не е възможно, здраве да е. Добро утро! Здравейте! Вие сте традиционна моя събеседничка, национално известна, но нека да дам първо думата на вас, защото имахте разговор с госпожа омбудсмана на републиката. Точно така, добро утро на всичките, какво искам да кажа. Първо да благодаря на... Не, на никой. Тук изобщо не сме да благодарим. Това е тяхно задължение. Извинявам се, че прекъсвам. Да. Но все пак, да, госпожа Ковачева ми разясни, защото на нас не е много ясно. Какво ви каза тя след вчерашното второ четене в Народното събрание? Така че са приели закон да плащаме по 3 компенсаторни такси и ако не ги платим в 14-дневен срок, както си е му РД, след това глобата става 300 лева. Тоест с задна дата от 1 януари 2019. Точно така, да, да, да. За компенсаторни такси. Така толкова жителите на Пролеша. Надявам се, че този път сме разбрали правилно, нали? А не неправилно, както беше предишния път, че няма винетки и така. И да не стават пак недоразумения. Извинявам се, че прекъснах, да, но беше принципно да ви помоля да не благодарим на никого. Добре, окей. Добре, няма да благодарим. Благодарете на себе си, че събирате. Георгина, здравейте. Здравейте. Добро утро. Искам да попитам министър Шишков, защо все още на Министерството на регионалното развитие стои заповедта, че София Пролеша е без винетка. Защо тази информация не е изтрита и продължава да стои на тяхния сайт и продължава да заблуждава хора? Ние сме, да не кажа, абсолютно доволни от това, което се взе вчера като решение, защото ние не знаеме как ще се процедира и какъв ще бъде ясният механизъм за цялото това нещо. Как ще се връщат тези пари? Кога ще се връщат? Кога ще плащаме? Кога ще ни се издават тези фишове? Никой нищо още все още не е оповестил. Ние се надяваме този път така ясно да е написано на нашия език, за да можем да го разбереме и да сме в пълното си право да изпълним това, което ни задължава държавата. Да не попадаме пак в такъв капан. Дали бихте желала и на сайта на Министерството на регионалното развитие и благоустройството така по-ясно да бъде написано? Абсолютно. Нека да е ясно написано за всички хора. Не да е написано освобождаваме София Божурище, но видиш ли Божурище, квартала Черна бара няма да е освободено. Как да го разбереме, господа управляващи? Така, госпожо Вера, здравейте. Извинявам се, че толкова фамилиарно, но ние с тези хора вече сме близки. Здравейте. Здравейте. А вие какво разбрахте? Аз разбрах, че след като министър Шишков се скри зад депутатите и решиха депутатите да създадат един такъв закон, с който да отменят масово тези глоби и да се плащат до 3 на година,
Мисля, че ние помогнахме на цяла България, на всички камери, където има такива нарушения, да не продължават да се натрупват такива хиляди глоби по 320, по 520 и така нататък, за което аз лично съм доволна от това нещо, защото няма да има следващи такива потърпевши и хората да са на ръба на нервна криза. Обаче нашия казус Пролеша все пак остава висящ. Ние сме излъгани, измамени и аз държа Министерски съвет Министерска заповед със задна дата да анулира на 100% нашите глоби. Тоест нас специално, понеже сме излъгани и сме измамени, искаме нашите глоби да бъдат анулирани, отменени. Госпожо Русинова, няма да бъдат на 100%, ясно е, анулирани и отменени, но хипотезата за плащането на 3, по думите на тези хора, компенсаторни такси с задна дата от 1 януари на 2019 година, вие как толкувате? Вижте сега, да, за тези хора действително техния казус трябва да бъде разрешен по един или друг начин. Аз много пъти казах, но аз лично не мога да се съглася с това, че на много други хора ще им бъде направен компромис и няма да си платят глобите. Давам ви пример, ако превишавам скоростта, защо не ми введат правило 3 пъти в годината да имам право да си плащам глоби, след това може да си карам спокойно с превишена скорост. Няма да е справедливо. Но пак казвам, тези хора са различни случаи, те са били подведени по една или друга форма и затова призовавам държавата този път наистина да излезе и много ясно, да каже точно какво са приели, да обясни коректно на хората, така че да няма повече излъгани, подведени и вкарани. Това са наши граждани, в крайна сметка не е редно да се случва. Благодаря ви, благодаря и на вас. Добре ни часове, ще бъдем абсолютно неясно какво е прието, но искрено се надявам, че решението е в ваша полза. Да, голям сериал е това. Румене, благодарим ти от казуса Пролеша през това, което наистина засяга и всички останали шофьори. Да повторим отново. Ако ви засекат някъде без винетка, би трябвало според новите правила да ви уведомят в 3-дневен срок. И другото, ако пък имате винетка, която изтича, ще ви уведомяват, ако е годишна, 2 седмици по-рано. И втори път също има предупреждение. 2-3 дни преди да изтече напълно. И трето, към кмета Божурище Черен лед. Вие си знаете какви мерки трябва да вземете, за да не е опасно.